ютубъри! Това е Теодор, а това е малкият Теодор. И днес ще правим предизвикателство. Състезание по Чъпи бъни. Да обясня правилата. Който напъха най-много бомбони в устата си, той печели. А след всеки бомбон трябва да казва думата чъпи бъни. Така Да че започваме. първо играем камък, ножица, хартия. Кой първо ще лапне бомбон? Камък, ножица, хартия, куче, лапа, тенекия. Раз, два, три. Играта започни. Аз съм първи. Чъпи бъни. Чъпи бъни. Чъпи бъни. Чъпи бъни. Чъпи бъни. Чъпи бъни. Това аз съм го плюл. Чъпи бъни. Аз изядах 3 бомбона. Аз 4. О, не, пак загубих. Но не се... Но не спокойно. Ако искате още да гледате, се абонирайте. Чао, чао! До след малко.